И така, запътили сме се към връх Голям Мърковна и крепостта Арконес. В момента излизаме вече почти на плато отгоре, а зад нас се разкрива и тази гледка. Това е Арковна. Тук има едни доста интересни скали. Ще да ги видим, дали случайно няма нещо. То прави като някакъв проход тук. Доста са масивни. Тук не е кухо бая. Пробвам се кача отгоре. Тук между скалите има нещо интересно. Сякаш е изълбан този проход. И най-вероятно е бил, но този камък е паднал и дървото го е запушил. Тук има още едно. Ще как следвате бързо надолу. Тук не става. Само искам да заснимам оня проход къде излиза. И продължаваме към крепостта нагоре. Израснал. Да, ето го прохода. И тук е бая висок. Ето го прохода отдолу. Вижте как се качват отгоре на скалите. И те доста продължават те скалите отгоре. Интересно място. И доста продължават още нататък. Но сега се връщам наобратно. Това много кухо тук. Много падна долу. Не има откъде да се върнем. Ето тук ще идем. Изгледа, че обработвам камъка. Дай не излезам и то е. Тук попадаме нещо интересно. Да, има някаква кермина. Тя по-съвременна изгледа.
личи с този насип. Или е било някоя наблюдателна кула, която да пази пътя, по който се стигал до крепостта, или е било някакво помещение. Но има кръгла форма, поне на поглед. Тук ми изгледа като крепостна стена, защото тук вече надолу става по-стръмно. Ето вижте от тук, покрай дървото, как е повдигнато. И точно покрай крепостната стена да има от тук стражела кула, която да охранява. Тук има още дупчица. И един интересен камък. Пак с права форма. Тези дупки може да са вече от търсача на интереса. Но ето има, излиза керамика тук. Вижте каква интересна керамика намерих. Като синджир, като стрелки. Тук има още една. Те са малко по-различни. Ама е доста тънка между другото. Е доста тъничка. В сравнение с тази. Възможно е това да са били някакъв вид помещения извън крепостта, или може да има няколко крепостни стени от по-външните стени. Вижте колко много керамика е за навсякъде. И тази е тук, що намерих. Доста интересно. Вижте каква голяма керамика. Голяма дръжка. Горната част на дърни съжда. Тук има един доста интересен изкоп, както виждаме, навсяка е пълно с керамика. Изкопа е даже затрупан. Сигурно още метър и нещо надолу. Какво да се извади, да? Тук вижте какъв интересен камък. И някаква остава керамика и тя доста тънка, най-вероятно битова. Но и камък е доста интересен. Един покой има тук. Е пълна с керамика. Какво ли превадим? Ама ето, вижте. Пак от някакъв съд. И то доста дебел. Вижте му дебелината. А ние продължаваме да изследваме крепостта. Чуем се дали още сме в нея. Вижте от тук какъв зид се открива. Доста интересно. На каква добре запазена стена попаднахме. Опа.
крепостна стена и от тази страна също има керамика. О, това е доста интересна, голяма. Събрали са на едно място. Очудвам е как е толкова запазена. Леко е клюмнала насам, но все пак седи доста наредена. И най-вероятно и надолу има още, но е позатрупано с времето. Тя от тук може да продължава и още, където е пръста в момента. Тук се открива още малко част от стената. Крепостта е доста интересна, но повече е проучена от грешните археолози, отколкото от правилните. И тук се личи, че това са били някакви помещения. Вижте как са разделени на части. Ето тук тази стена, стая, още една стая и тук. А тази запазената стена е тази, само че от тази страна не се личи толкова, колкото е реално. Тук също има. А всъщност тя е тази, която се свързва с тази запазената. От друга страна, която е да. Ето тази страна. Ето ги помещенията, в които сме в момента. Ето тук също има стена, която е затрупана в момента от пръста. Вижте от всякъде къде е заградено това помещение и това също. А сега по-надолу, покрай скалния венец. Всякъде се лича как е вдигнато. И да. Навсякъде останки от зидове камъни. Една доста интересна керамика. Тия приятели са толкова лутане. Силите ви вода. Стигнахме най-после до едни пещери. Водата не свършва. Това не е добре, но ако тръгнем след пещерите надолу, преходът ще е по-лек. И тук има пещери. Продължаваме по скалния венец да търсим другите пещери, които са били използвани от крепостта за складове на времето. Даже покривали и партизани по тези места. Вижте, тук събрах малко керамика. С керамика е горена. Прегорена е.
тук под камъните излизат керамика излиза. И тази дръжка беше тук. Тук отгоре най-вероятно някъде пускарите отгоре от крепостта се спускат. Или закрили тук нещо. Пантерата да ни изскочи отдолу. Сега попаднахме на един голям изкоп. Там вътре се показа керамика и някаква битухля. Вижте още една дръжка. Има доста интересни неща. Това е горната част на гарния, но е много интересно как е направена. Ето е тази тук. Опа! Ще тук е пълно с керамика. Дръжки, всичко има. Тук има нещо се вижда. Цялата стена е пълна с всяки керамики, тук отгоре. Вижте какво има. Също така има и топче от гюлета, от катапулти, които са ги използвали. Най-вероятно са ги извадили и тях от тук. Ето едно по-голямо. Самата половина има обаче. Много красиви предмети има. Но как са избрали това място точно да копаят? Доста находки се намират и излят, както ви показах. Пълно е с най-различни. И там още имаше. И надолу е доста зле положението, ако паднеш. Отиваме към пещерите вече. Тук е шишета има вътре. А тук отгоре вижте какво намерихме. Още едно такова. Както е там отгоре беше същото. Най-вероятно пещерата е там долу. И сега слизаме. Една празна пещера. Продължаваме с спускалите.
Да, бе. Добре, камерата е жива. Тук има един изкоп отново и тук сега ще ви покажа пещерата. Вътре има цял леген на такъв, где са вадили нещо. Сега се огледам за животни случайно. То вече съм влязъл, аз няма къде да бягам. Ето го легена. Охо, тя най-ще продължава навътре. Казва ли сняг? Това е било използвано за шейна от цар Траян. Няма етапа на страна. Отдавна е било, мисля струва, защото е доста пояснил лопати. Наистина е било отдавна. Там са копали някаква, ама в момента май не ми се лази нова. Час. Така, приятеля, погледнахме до някъде тунела. До е там някъде. И продължаваше доста. Но това да го оставя за друг епизод. Още другата седмица може да дойдете тук. И ако ви е интересно, да проучим къде отива този тунел. Къде излиза. Това е копан тунел, не е естествен. Сами видяхте. И ако искате, ще има продължение тук. Аз за сега излизаме, защото в момента въобще не съм оборудван. Мисъл, даже съм по-къс сега. Въобще не съм за такава пещера. Определено изглежда доста интересно. Има голяма вероятност да е била запълнена с камъни, тук нещо да зазина.
Това са само теория, но все пак е възможно. Най-вероятно тези камъни отвътре, които са, който е копан тунела, са ги схвърли тук някъде, защото вижте колко натрупани камъни има там, които са подпрели до дървото.